Брате, аре кажи за какво е часък сонта. Аз съм Върхте по-врата. Това е койко, бе? Сантори, Time to Kill. Видехте ли ми терцата? Не, но колко се врата. Гледай го какво прави. Пати букуха. Нема бат, нема избух. О, аз викам да слушаме One Sleep a Day. Няма се какво да му. Айде! Това е двете терци бате. То ние сме го викали, бе. Двете терци 30. Добре, 54 часа, сме вътре 32. Намалихме ли му баса, брат? Не, това си го увеличиме. Кога? Арата ли момента? Споко бе, брате, аз не мога ги гледам и двете къде, какво става, коя песен къде е, брате? Двете ми е 75. Пишете бе. Добре, брате, оцелите. Васил, вчера как си говорихме за цигарите, брате, колко са вредни? Не съм пушил нито една. Верно е. Давай. Верно е. Давай, брате. Ти видял ли си ме да пуша, брате? Кога? Ма не, от вчера не съм пушил, това ти казвам, брате. Днеска нито една цигара не запали. Какво? Ти си добре. Опа, гледаш, че това бяха на цвет. Ето, намалихме.